Европейска премиера в Женева направи подготвеното в Китай купе Polestar 1. По време на представянето му генералният директор на марката Томас Ингелат съобщи, че вече имат над 6000 потенциални клиента и официалното записване за хибридното купе започва на 13 март. В началото ще се приемат заявки срещу Капаро от 2500 евро само от клиенти от Германия, Китай, Норвегия, Холандия и Щатите, а по-късно това ще могат да направят и хора от Белгия, Великобритания, Франция и Швеция. Предвижда се възможността нови автомобил да бъде не само продаван, но и отдаван под наем за срок от 1, 2 или 3 години. Хибридният агрегат на Polestar 1 с мощност 600 конски сили и 1000 Нм максимален въртящ момент е съставен от 2-литров 4-цилиндров бензинов двигател на Volvo и разработена специално за този модел система с 2 електромотора и 3 акумулаторни батерии с капацитет 34 кВт-часа. Само с електричество може да се изминат до 150 км, което автоматично поставя Polestar 1 на върха на гамата от хибридни автомобили.